Казвам се Ани Илков, преподавам литература и творческо писане в Софийския университет. Много се радвам, че моята последна книга с поезия е номинирана за съвсем новата награда Перо. Това е книга с любовни послания. Тези любовни послания са обърнати към конкретни жени и това е първия слой. Но има и един втори план, който разглежда любовта, смъртта и живота като философско-космически, като вселенски понятия. Така както този проблем е разглеждан в поезията на Александър Геров. Посланието е в моята книга. Там е стаено. Там не е скрито. Надявам се да е разкрито. Да се чете. Пожелавам на целия екип на Светлозар Желев да създаде повече ред в литературните награди, като много важен конкурс.